Здравейте на всички, аз съм DoomGamer. Леле, тръгна от първия път, това е нещо велико. Така. Аз съм DoomGamer и продължаваме с Doom Eternal. Оу, как пръда? Ох, парт 16. Значи... последния път... толкова жестока битка има. Ма толкова жестока, да имаше дори бързък и... и ми заби, защото просто напрежението му дойде в плъч. Обаче... ем две точки не стават за диш. Обаче сега ще видим кой ще става, защото много ме притеснява. Тренова първа път и мога да забие пак на такава жестока битка. Ох. Дай ми се, таква ни беше да намедиме Самюел Хейтън. Леле, брат, толкова не мога, така. От кога чакам да се видя с това момче, не знам това му е съдбата. Оф, сега ще се просъра, пожелайте ми късмет. Направо не знам как ще се мине тази битка, без да забие. Просто по-тъжка битка да е му. И падаме надолу. Просто играй спокоен, маяк. Просто диши, мале! За тия тежки за матраси! Още не я ползвам бързък, защото има 100 хиляди маймуни, които са си просто така запуцани. Ей! Его пинкито! Чакай! Тук в кухнята да сготвиш нож! Трябва би флекс. Ох, така малко лошо, метнах тази граната, много лош. Я ще така дога. Дебела тръба да фанат. Ама го фанах. Чакай. Чакай, че по-тежко не е било, мадафака. Още няма да взимам бързък, па ако ще е свинки от Джамила влезе, чай са. Трябва, че това пики така ми души газа, че се просъра. Тук има някакъв флекс още има. Искам да го срежа. И души газа. Как ще ми го пъдъш? Чай, маяк! Я пак е много малки свине. Няма да умра! Просто не сте познали! Чай! Живот! Чае! Пилош малко кръв, трябва да пържам някой. Какви си в този портал? О, прибързъка, мисля да го взимам да ги жуе може жестоко. Давайте свинете големите, къде са? Пинки това, не знам какво става, дрона крашне, моля ви, просто ви са моля от сърце. Къде са червите? Не, нищо не направих. Абсолютно излишен бързък, маяк. Пак те първо още има пинки, просто ще си жуй, че ви ще има. Ще бъде най-тежкото, чакай. Тук те да срежа, ако. То ще бъде замръзен. Чакай ба! Чакай, че стохи и свине! Али! Чакай, маняк! Ух-ху-ху-ху! За момент добре, каква тази информация? Аз за мястото! В този час! Трябва да пържам некои. И да срежем и всичко да направим. Чака. Добре. Чак, че после отчезам бил, не мога говоря. Днес имам някакъв страшен късмет да до края с мене. Чакай.
Почти съм на половината с това мастери на Далбара. Тези тук закръвчи ще си жулат. Така знам, че спорът и чели, просто ще ме погоня големия дриск. Ей, замина се пак е това добре. Че напал, не знам. Сега ще спорът челите, сигурно са се половили. Става! Толкова много ме мали! Ей, е! И то двама! Тук се затеснах много лошо, те ги замръза. Замръзих грешното място. Това е по-лошо не е било. Помпито ли го змей! Не, няма пусла тази битка надолу! Бери като свиня! Мал шинче! Не, колко съм много! Тук трябва да приложа някаква зверска тактична схема. Не, сами трябва бърза към го дем. Леле, три чева я! Леле, аз убих един, значи са четири общо! Леле, аз някакви жестоки война! По-големи не е мал! Качи се! По-големи менги менски битки не е имал! Чакай! Елате всички тука ви замръза! Елате! Айде, че е съсипан! А така! Има тролер, това е лошо! Тия молици как ги изтрах? Батка! Я някакви молици! Че гледа всичко на ну! И ми киберман кипиос! Мале по тражка битка да е му! Ще та свиня! Не, та битка ми е от първи път съм най-големия! Пъти тия свиня блядски! Не, брат! Не, още има кипиус! Не, дайте ми малко живот, бе! Не, не, право ми да рестартирам битката, аз то... как се вика? Аз то бърза го взех в най-лошия момент. Аз просто не мога да си представя, аз тоже свищия в момент. Чай, трябва всичко да бъде замръзело, иначе няма шанс. На Йорданеца шанса го нема! Малко ги изположуй. То пълна! Ме! Влизай! Влизай, че ми киберман кибир с тея го сцепа! Къде? Получих точка с битката свърша! Само едно бия тия по себе, ме му! Ме! Има ли още? Чакам! Има ли още? Остава! О, леко пинки! Ело пинки се ядва! Ела гъца блецка! Ело да пържим! Кокото деш! Как му го завръхна в мозъчето? Чакай! Чакай, че напал тази битка ме разтрепери. Мауе! Ви за тия жестокости, маняк! Чай! По тежки битки не е му. Та гуца. Аз планирам никакви амуници, значи трябва да си стоя с флекса. Трябва да бъде срезан на гуцата, блецка. Тук нали няма някакви тайни в това място! Ушки им нема. Бате, кога ще имаме само, бе, трябва да сме много близо, защото такива битки не е му. Бъдете те, маяк! Чакала! Щичко ще бъде гръбнат! Бата ти сти автоголи, ооо!
Значи ме изплуваш имат. Покажеш в видеото ми заби, не знаете. Сега ще го добавам. Нещо за момент изчезнал кадрите. Не знам какво натиснах, нещо натиснах, аз си го спех! Чакай! Бате, не спехте с тия битки толкова жестоки, бе. Просто не спехте. Като нюш! Не стана нюш! Бате, каква е тази главичка, ла? Къде па се е половил тук? Яш боба. Лох! Топче месо! Чеса. Къде па се е завряла тази глава тук? Бъдмиот или къде снимах първата част, добе. Знаеш, може би 7-8. Така не. Значи към 10 минути да снимам. Чай сега. Чай, че тук толкова широк, че изпуса някоя велика тайна. Друго няма да стае. Ох. Да, тук май няма никакви тайни. Да ти кажа аз под... А не, това е тая една тайна долу. Която още не съм стигнал, добре. Значи реално... Чай. Остава тука! Ала, ние те използваме от някои ти уреди, за да си поправим път, това ми беше първоначалната цел. Да стигнем до Хайден. Значи той с още не сме. Пец, как се копа, знах, че трябва да влезе портала. Чакай. Къде съм бъл? Чакай. Тук за малко ма панда, ми ще има, ама. Тук долу има дъж. Чакай да разгребам около него. Значи съм си долу. Чакай, ма. Има нещо! Нещо вкусно. Е, какво? И въздигащо нещо. Сега си уж стигна въду. Бати хачките. Ще използва еко тия уреди. Е, ле. Стара бе по нещо свинско, за да го щупя. Ох, е по тия джеви! Сигурно по тия цепнати литъра. Чакай. Ей, ей! А, то автоматично е. Аз мисля, че аз ще стрелям. Първата цел унищожа. Аз сега трябва да стигна до второто коло. Ой, да щупа и дуя. О, другото голямо пипало. О. Е, бати, от това сурям, бе. Силам вода. Само съм пил. Ох. Ай, пуснете, ла. Пуснете, ла, ла. А, ето, от тука, бе. Чакай, че аз чуем на къде си. Да, толкова много нема фаща. Бате, тоя трябваше го срежеш. Нема патрули. Не, на нищо, пет на плазмата. Аз го стрелнах с гаска, но... Това е някаква страшна тъпня. Чакай сега. Чакай. Чилцето! Твоя брат! Да, срежа кой! Че имам никакъв амулет! Няма да замахваш, защото си взема... Ма така го сцепих през гръбака, някакви кечмани много жестоки! Чакай! Тук има нъж! Аз с чаленджите как съм? Ал те да взема още руна и ще мога да подуча... Още една сентинелска бъде. Къба нещо. Нещо го хоти. Е, пак тази свинкя! Няма да та. Слушам Амарич. Така. Ох. Кога стигнем? Хайде бе! Семер, хайде, хайде бе! Мога си в нужда и аз да ти помогна. Искам да стигна тази гъца. Къде пропада, бо? Чакай, ле! Просто си ми се заврели всичките в уичице. Та пинче една. То много големи ще ги яде. Яш!
Е, бата, тук го напомпах и ниш, защото то самото му място е газа. Бате, какви кеч, мани? Чай, че тук има 100 хиляди места. А долу какво има, бе? Реално, долу какво има? Какво има тук, бе? Абсолютно нещо. Някаква пропас. Аз кажа, че съм си гол. Само ако тази да ми спусне мазе. Чакай, зомбе, че тук има флекс. На точка. Маймуна! В сърцето! Чакай! Да вземе твой душ! Още една монета. Е, батка! Ще си остана без глас. Чакай сега. Ой, ма пинк! Малко не страна как трябва. Айде, пики! Целим ти газярата! Ма ти железното! Колко път той е пема, той е гъз, ле! Хайде! Лукото диш! Всеки път ми жал за тази гъчинг. Най ми жал от пинкитата. Стига, бе! Възпеш, ле! Сега че само пърда, не знам какво ми става. Най ми жал за пинкитата. Тия бъднички свини. Чага. Така. Тук ще изпусна нещо. Тук някъде има информация. Аз не съм я взел. Ея. Завършването на доктор Шамил Хейден, час първа! Кво беше? Това нещо с куруци. Това не ми прича на куруци, бъл. Как се е събрал на целия народ? О, чая, че ме заболе нещо. В жлъчката в черния дроп. Или даляка. Изобщо няма да го чета. И да го коментирам. Ясно, че е добър, ама той ме предал на мен лично, като ми заключи. Сега ако го имах... Чакай, бе! Какво ми се пробива земята? Некой ви дълзеше от тук в това труда и ще си взема трите сентинелски! Айди ми! Следващото. Изобщо няма да гледам фула. Просто ги взимаме така заради тоя чалендж. Аз съм си взел тия, които ми трат. Така. Ай, пъцай. Ай, бати, крия съм аз. Хайде! Що за зоб, бе? Види ми, че съм яко... Ай, сега вече съм по-напомпан. Още флекс хрунеш. Чакай! Защото там трябва да бъде замръзел, защото ще ме изплъжуват. Как има пинки? Души ми газярата. Ще да взема голямата бола. Ой, тук има медичка, бе, обич. А не е лошо, ама ич. Чакай, та. Чакай. Трябва да съм точен с най-пенис. Ай! Хедшот! Дабл кил! Мути! Чакай, че има нещо зад мен. Всичко са... Пак тази музика много е тежка! Че, много е степен! Обаче, сега ще си изсъра. Тук лошо го изжулих с бут пънча. Ох, тия щитове ще ме сцепат. И тук има варели. Ела тази самба. Ех, нищо не замързих. Толкова съм тъ! Качи се, бе! А, аз съм бил с другата градата, бе, затова съм забързил. Бе, кога ми е спрал да записва пак, бе? Пак ми е спрал да записва. Аз не мога да какво става с тази пора. Надявам се, че не е при много, бе.
Айде бе! Тая. Бе, аз си спомням, може би е бил един чер, аз съм го убил. Ако не сте видели нещо, защото не знам до къде е записало. Паци, чери, леле. Та битка беше унищожи. Ай, стига, бе! И кибербанки бис. Трябва му дадим бъд пънча на тоя маяк. Да му чупим брони, че не се издържа. Къде пропана, бе? Чакала! Пинкито, аз по пинкито. Тоя маяк не остана убит. Къде пропаднах аз, бе? Чакай! Тук има шиба ли чеви, шиби и шиба. Го остана и манки бис, не уби. Е тая батка на тая теснотия, ме е разсипал. Ей, ле, иде ми живота. Не мога срежда. Го остана некво манки бис, че кибер, не мога го стигнем. Яш граната. Как си пана при ме? Добре, значи не ста. Сега ще поминя кучели. Бе, защото така ми пък... Ей, ле! И не го изчеках! Пак! Защото съм тъп! Тук са някакви уидри гон. 100% има чели. Ох, нямам пътове и ще да съжа някой. Айде, дей се порява нищо са, бе! Не, дей! Балашо! Е! Ти тежки кути! Тук е прияк фини джуме! Сега кай съм бъл! Това деш май пак ще ми тръга. Или може би не. Те зомбите... Кво ми се кът? А, тък му да го срежа, защото нямам... Мама не ти. Добре. Тука няма тая, така че сме си на тука, маяк. Кога ще го стигна? Хайдена! Искам да... Ау! Какви си е толкова, бе? Искам да стигна Хайдена. Кога ще го стигна? Сега... Забе бесно. Болест? Не, тук да бъдиш. Просто там, от там излезе свида блядск. Чак, че тоя ток ще ми изжули. Ага. Хем чушка натисна, контрол спира да снима. Може и това да е причината за така. А не, че то се самоспира, ама не съм сигурен. До сега никога не е било това, аз толкова много натискам по тази клавиатура, за да се справя, че просто не знам. Бате, какво става, бе? Тук сега пак ще има... О, тук има чалендж. Който мога да фейлна както винаги. Никога чалендж не съм мил от първия път. Чакай. Тук нека ще бъде срезан. За Коледа. От тия маяци. Тая. Чока, яш, баба! Яш би! Ей, тока ми изпържи копале! Кога беше изял бълбичката тоя како демон, щеше да си подучи. О, бате. Е, откъде ме връщат? Само пъла. Сега ще го играя по-сериозно, защото нея ви тра. Така. Я пържи тоя маяк, че се издържи. Ай така. Бате, това е било трети клип го игра, трябва да го слуша в този клип според мен. Защото много дълго става.
Nema da pažiš, a? Davo kju! Ne sad kje spuj ta glavička! Ajde, tu kje beš. Jaš kakav bomba i ste je zaminali. E, a? Glavička ti se pojel, ma Saša je ishitrila s ne. Tja, kvo si misli? Stiga! Saša, što je raketi? Тот много ще ме насерме, чай се. Тук вътрех пък кой имам, бе? Нищо. Мате. Тава битка няма край, чай се. А, тук е за второто нещо. Това е долу, е. Да щупа и втория черви. Защото ако не го щупа... Нема да стигна... Ще ме е ухейтен, бъде! Ох, баши! Що пише локът, бе? С едно на монстра, и сега ще се опре. А, ето. Вега ми го оправи. Имало някакъв проблем, аз си знаех. Само стига на доктор Хейден, маньяк! Така? Ама то ясно, че няма да мина без битка. Трябва да стига ето сега базата, аз хай боя, уа! Хай да на! Еле! Памчко, 25 минути снимам, не знам точно колко ма. Той нещо прексва, което е ноша, ама кола са пре. Видаш, че не съм сгубил много. Какъв то торба? Какво се спамне са, някаква бачица? Още една има, стига, бе! Бата, това е пал. Толкова и мъки, да не мога да бегаш. Батка с мечове. Само забразява, защото е много тежка, батка. Че, ако има нож. Да се снабдъш, защото ще има някаква жестока битка. Него бдодича. Айде, бе. Мини челе. Това червен флаг е само за битка, с друго, бе. Чакай. Долу е. Чакай сега. Та музика много тежка! Че? Са по-бе! Тук ми спула цепих, чакай. Не трябва ги падам! Има мега хелт! Това е заложито! Шоу ще цепа! Чай са ви... О, пики! Скоро трябва да сме да пазите, че тук всеки... Ой, бе, кюбъл! Чакай! Ей, нищо не пъти. Нищичко! Ама пинкито е жил! А така! Чакай! Фочите тра! Чакай, че тук има някаква тая да взем. Нов сатанински облог на Саша! Тежка сатанинска музика! Бяга, че ще ме стиснат! Няма време да гледам някакви албуми! Нищо не замразих! Това се чита! Такива говна ще е! Че по-мей говна има да ял! Чакай! Това те го сръжа. Ма така го свързах! Мале! Чай, защото видях, че имам достатъчно гориво и ми дай звездски муници! Сега тоя че ще си покяса. Как ще да ме убие? И просто тази битка на ново нямаше да преживея. Взими тоя флекс. Колко точки имам, бе? Три. Три е малко нишо, ама. Май по пет почет, хуй. Много вкусно се получава. Знаете ли каква е причината? На всеки 10 минути спия. Защото съм си забрил си хак на програмата.
Е, това не е много, бе. Да ти кажа аз под някакъв секрет. Ооо, това е чедо, бе. На 10 минути спира. Как не съм видал, бе? То в принцип и да, извести, че не е регистрирана. Там на някакви пъти. Е, бате. Значи от тук половин час има. Ако бих 2 чевера, пак си му не се е записал. Да, информация. Аз получена тук съм... Елена Ричардсън! Ти да не си жената на Себел Хейден? Чае! Чае, че не знам, къде съм, ба. Просто долу обърка, долу. Това бе аз тук. Трябва да си следвам тук някакъв дос. Така е маняк. Ще дошло не знам на кала е сам аз. Ай, ключавам, че съм изпустил. Ай, тук. Това е тъпо. На 10 минути спира. Та те ги събър. Тия. Нища! Отстъка на широкото си майква жестока битка! Шакала! Некой ти дозеше. Пак има същи... Ще ми е ден, ще малките говна. Ти копеле. Айде пъсни ме, бе! What damage! Ги жулих, батка. По ме още не е заклада, маня. Ани ла! Москача ми, Сашо, умра! Тия уигави, лилави говненци. Чакай, маняк. Ей! Стига, че са близо да хайден. Само е охайден. What damage? Взе го, ама. Той ще свърши. Със сигурност не го взех как, когато трябва, ама аз пропускам напред. Какво се чува, бе? Не, ще се чува. Какво се чува, никой не зна. Некви екзотични звуци. О, стряхме базата на Самуил! И сега трябва да се срещна с Самуил. Ооо, айде в този епизод да е. Моля ви се, това информация и че няма да я се душам аз. Къде си, бе, Хайден? Покажи се! Ах! Покажи се, момче! Искам да та вида. Какво е, бе? Фигеби. Къде си, ле? Къде е това момче, бе? Аз не мога аз, бе. Тук има някакъв гемиен асансьор. Какво става, бе? Пусти ме да влез. А, навърха е доктор Хейден на фацилитито. Ох, ще ми изтръпне кръка. Ах! Какви сте вие, бе? Истински хора! Кво е това, бе? О, това е кадуци, бе. Сега ще го вземе ли, бе? Маяк? Кво става тук, бе? Can I just say that it is an honor for me, personally? Фу паеш, бе? Фу ми говориш, бе? Ема та слуша, ма майч! Ахах! Знам, че съм най-великия. Ето го бе! Кво сте дал, бе? Кво сте дал с гукото, момче? Нещо сте дал с гукото, момче. Нещо го обработва. Бате, какво го правиш, бе? Как го взе? Некой ти е дал заше Demonic Presence! Който е, бе? Фото тежка батка! Мале! Това в твоя бос ли, бе? Мале, некой ви е дал заше, аз тъкво взимам хай, некво жестока батка се появя!
Леле! Бате, то като ма! Еса си са! Е! Бате, кола приба с горкия Хайден. Това се води мърлудър! Какъв узурпатор, бе? Какъв провален идол, бе? Очите ти бяха отворени. Сега ще ми помогнеш да прогледна. Ти си еква жестока батка, която сега ще ми жури на края на клипа, защото съм на финала и не знам колко още да снимам, защото нещо ми се разкъсва снимането. О, но силно се тази батка нивото свършва. Значи това е някаква много жестока гемия, Marauder. А ако стоя много близо, използва помпата си. О, той има дал брел къд мене. Ако стоя трябва да рече и стреля някакви гемии, трябва да бъда на средно разстояние. Ай, трябва да стрелям, когато той нещо светне зелено. Аха. Иначе ще ти блокира изстрелите. А, той е устойчив срещу супер оръжия. Ооо, даже някаква тежка бос битка. Еле, чай са. Какво това куче, бе? Я пържи. Ай, не имай муди, бе! Искам да си са на финала на пяст. Та е дал брел. Бат, какво това куче, бе? То не мога да се замразя. Омрях! Той е отщава битка, не мога става първа път. Ай, сега ще го сцепа. Той е жесток, Marauder! Чакай! Сега ще го нажлебим. Ей, как ве нава правиш щит? Ще тази свиня! Чакай. Стига, бе! Това взима кът не виждал. Бати батката и се мести кът ме. Оу! Тука е, бе. Не сте с тия лайна, маняк! Нещо не да пъхи. Абсолютно нищо! Режи тъгата! Как да направи някакъв щит? Стига, бе! Това тоя мога живееш, бе! Силс не му става много! Бата, нямам никакви патрони ще с... Сега ще го опавяме, чай. Напри си нов рестарт, че от тази майна. Това маняк ще ме сцепи. Чай, е! Чай, че си много тежък, ще изжува. Трябва да начи кога прави за левото. Не, не, не. Айде га! Стига с това куче, бе! Фо става тука, бе? Някакви кучета. Еко ви дало за ще. Фуст коя? Чая. Пато, ще си изжува. Това куче е много пицнител. Пак ме уби! Как ще го шибам? Бате, тази батка дори няма кръв. Това показва, че би трябвало да има по-малко кръв, ама... Как да го изжува? Алега! Сега ги пържи тия! Това куче, стига, бе! Чакай! Чакай, маняк! Пак ще умра, няма да стане! Няма! Ще се съсредоточа много жестоко! Обещавам! Чакай, бе! Давай! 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 Алига!
Как взима веднага тоя бойата? Тоя ще има як. Сипаеме тука криница. Нали знаеш? Ще си я направиме. Ага! Стой бе! Батка, тая батка е много жесток! Те му щупа кучето. Пак умирам, нямаме 10 минути. Не! Трябва пръж на некоя! Чакай! Усещам, че е на малко! Не! Бате, как съм се съсредоточил на пал си нената на пъцата! Нищо не напърх. Бате, то бос е жесток! Фаля го! Йес! Не знам какво ста! Убихме го! Йес, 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 йес! Ууу, йес, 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 йес! Напал! Напал, човек, съдзете ми тук из 300! Ууу, йес! Чакайте само да видя нещо. Добре! До тук ще нещо епизод, малко разкъсан, малко изрезани части, защото си забърли си регистрирам банди канал, защото съм тъп! Чао! Мародера, тоя мародера е жесток, много тежък! Чао!